Елин Пелин и разказва Ангелинка. Леля Станка имаше някаква далечна роднина, гражданка, която живееше в София, дето имаше собствена къща и получаваше пенсия за не знам какви заслуги на покойния мъж. Тя се казваше Леля Дъмша. Нямаше ден, през който Леля Станка да не помете най-малко 3 пъти за тая своя роднина. Нямаше срещнат човек, пред когото тя да пропусне да не каже нещо за нея. И как тя произнасяше името и каква щастлива усмивка озаряваше нейното червено лице, когато произнесеше думите «Наша Дъмша» или «Леля ви Дъмша». С каква сърдечна радост пееше и играеше безконечният поток от думи и похвали, на които Леля Станка не знаеше мярка. И ако случайно понякога тя млъкваше да се прокашля, да си вземе дъха или да свърши нещо на бърза ръка, то в очите й се виждаше как мислеше и продължават да се усмихват на нейния светъл идеал. Леля Дъмша. Това беше великата гордост на Леля Станка. Ние, дечурлигата, никога не бяхме виждали Леля Дъмша. Тя съществуваше в нашето детско въображение като далечна, всемогъща, непостижима вълшебница, която живее някъде си в някакъв приказен град и държи сметка за всички наши добри и лоши постъпки. Нейният образ ни се представяше прекрасен и усмихнат, обкръжен от света ореол. Нашите наивни мечти я търсиха в оня лазурен небесен мир, дето поставяхме дядо Господ и скърбящата негова майка пред чистата света Богородица. Кого тя повече обича? Това беше един от най-честите детски спорове, които свършваха понякога дори и с бой. Леля Дъмша. Това беше най-силното оръжие на Леля Станка против нашите сърдни и немирства. Достатъчно бе само да каже: мълчете, че ще пиша на Леля ви Дъмша. И ние ставахме кротки и тихи и нашите добродетели се тълпяха под светото знаме на тая незрима Леля Дъмша като смирено стадо агнета. На същото небе, върху което на своя слънчев трон седеше Леля Дъмша, живееше още едно създание, кротко и добро, русокосо като звездица. Това беше мъничката Ангелинка, детето на Леля Дъмша. Нейното име се споменаваше винаги рено с името на Леля Дъмша и будеше в нашите сърца затаена завист. Аз бях тогава на 12 години. Моята служба у Лели не беше да паса овцете и всяка събота да седнал на магарето да нося храна на говедарите в планината, дето преспивах по 2 нощи, 2 чудни планински нощи под самите звезди. Легнал край тлеещия огън в малката колиба, аз слушах вълшебните приказки на пастирите, гледах как по техните изпечени лица играело отражението на пламъка и заспивах магьосан като в скутите на някоя горска самодива. Вън цареше върховно планинско мълчание и аз чувах само лекия шум на самодивските хора, сънното проскимтяване на кучето, таинствените гласове на нощните птици, сладкото преживяване на говедата и тежката въздишка на някоя крава. През малкото открито прозорче на покрива над мене бяха кротко от синия небесен купол белите звезди. През тия нощи, изпълнени с видение и страх, аз не мислех за никого на света, освен за Ангелинка. Нейното име ми навяваше хиляди невинни и щастливи мисли. Просветлявах се мъничка, хвърчаща, прилична на някакво бяло връбче, с лице сиящо усмихнато като на ангелчета, изписани в черквата. Аз бях нейният юначен покровител, мислено я съпровождах по света и я пазех от всичко зло. Убивах огнения змей, който искаше да я открадне. Търсих я таинствените подземни царства и спасявах върху крилете на орел, когато свалях от облаците само с погледа си. Развързвах страшни магии, които я бяха преобразили в златна пчела и завладявах незнайни земи, дето царуваха заедно с нея. И колко желаях аз да видя с очите си царицата на моята фантазия, с която неотлъчно живеех. Един понеделник, като се връщах от планината, на портата ме срещна Леля Станка, загубена от щастие. На, чети,
Писмо от Леля ти Дъмша. Като погледнах Леля Станка, стора ми се, че се смее радостно всичко по нея. Лицето й и кривната й нацупена с брашно пребратка, и дрехите, и обиците, и възпретнатите й ръкави, и тестените й до лакти ръце. Наоколо се натрупаха дечурлигата и аз подпря на шията на магарето, засричах, прималяло от вълнение, щастливото писмо на Леля Дъмша, написано с детски почерк, без главни букви и без знаци, просто и наивно поздравление. Съобщавам ти, мила сестрице Станки, че на Възнесение ще дойдем да се поклоним и да поднесем дар на вашата черкова. Това е храмовият празник и аз съм обрекла пред Бога да доведа дъщеря си. Накрая имаше много здраве на всички появени, освен на мене. Видите ли, възклицаваше трогната до сълзи Леля Станка и ме караше да повторя и потретя писмото. Радваха се всички, но не и аз. Аз, чуждият в тая къща. Усеща как моето сирашко сърце се събраха всички нещастни сълзи и тръгнаха към очите ми. Отведах магарето в обора, изкрито от щастливите на земята, прегърнах братски главата му и пролях пред него изблика на всичката си непоносима горчивина. Почувствах се триш по-нещастен, като си помислих, че на Възнесение ще бъда не дома, а на планината. И нямаше да мога да видя ни Леля Дъмша, ни Ангелинка. Леля Станка се хвана на работа с трескава бързина. В 2 дена цялата къща се преобрази. Стените бяха белосани, дворът и пътят пред него, поляните и пометени, като че идеше не Леля Дъмша, а самия дядо Владика. Но аз се не радвах, аз гледах с тъга на всичко. Когато събота пред Възнесение се качих на магарето и тръгнах към планината, изпращана от Леля Станка, не можах да скрия горестта си и още на портата заплаках като момче с безпомощни сълзи. Добрата Леля Станка, която ме обичаше и гледаше като съща майка, остана зачудена. Ами защо плачеш, Лелю? Гледай сега, била ли и цял мъж да плаче? Какво ще каже Леля ти Дъмша, като ти види? При тия думи на Леля Станка, мъжът, когато тя утешаваше такъв нежен укър, се разплака повече. Той се закупи върху гривата на магарето и едва можа да каже с хълцания. Аз отивам в планината и няма да видя Леля Дъмша. Ти да не останеш там, Лели, забравих да ти кажа, утре рано да си дойдеш. Тя ме помилва с коралата си ръка, прекръсти ме и ме изпрати. Аз мушках магарето и хвърнах успокоен и пълнен с надежди. Когато се обърнах, аз видях Леля Станка, че тича след мен и със страшна ръкомаха не вика колкото може. Па да не останеш там, ами да си дойдеш, чули? Рано сутринта на Възнесение аз се спущах бързо по стръмния планински път към село. Мислех за Леля Дъмша и за Ангелинка и душата ми се вълнуваше. Аз бързах, пеех и дразнех с вика си птиците, които се пробуждаха и скачаха из склоните. Слизах по полянките и берях още росната иглика, която се жълтееше навред из хръсталака. Набрах цял сноп от нея и го носех пред себе си, пригърна с 2 ръце като дете. Когато слязах долу, прегазих реката и стъпих в ливарите, посрещна ме на божният утренен звън на камбаната и ме придружи чак до село. Когато стигнах дома и оседлах магарето, от вълнение нямах сили да вляза в къщи. Краката и ръцете ми трепереха, а лицето ми трябва да е било по-бледо от игликата, която носих. Най-после тръгнах боязливо, застанах на прага и надникнах. Сред къщи на едно триножно столче седеше като на трон Леля Дъмша. Гордостта на добрата Леля Станка е нашият свещен идеал. На главата й стоеше смачка на черна шапка, украсена с 2 избелели рози, до които стърчаха 2 черни, проскубани щраусови пера и трепереха почти до тавана. С тия пера цялата Леля Дъмша приличаше на голяма черна пеперуда, която бе разперила пипалата си и чакаше нещо. Върху плещите й висеше малка червено шалче. Лице сухо, коколисто, с цвета на оставена щайга, с голямо махнато разстояние между носа и устата, с редки дълги косми по брадата, с вежди паднали отстрани, дърпани от безчлените бръчки около светите очи. Тя говореше гръмко и из устата й се показваха 2 стари, зеленясали зъба като камъни пред някоя тъмна пещера. Тя ме погледна приветливо и в крайния кратък кравешки поглед имаше толкова обич,
простодушие и доброта, че аз, непобутнат от никого, пристъпих само и целунах жилистата й ръка смирено и страхопочитателно. Около Леля Дъмша стояха дечурлигата, прехласнати с зърцания до коленете и седеше Леля Станка, умелена до сълзи, като пред някоя чудотворна икона. Докато се опомня, от стаята излезе и застана в тъмнината, като в слънчево петно, което пада от зирките на тавана, едно същество, каквото моето въображение не знаеше до тогава. Това беше Ангелинка. Тя беше по-малка от мен, цялата облечена в бяло, отрупана с сини и червени панделки, с мека златна коса, спусната свободно по плещите, също привързана с панделки. В нея нямаше нищо земно. Тя надминаваше сънищата ми. Усетих се слаб и недостоен, но сърцето ми се изпълни с радост, както цветната чашка се пълни с лъчи. Аз носих прегърната до гърдите си големия сноп иглика. Тя почна да пада на стръкчета от треперещите ми ръце. Ангелинка седна на едно столче до майка си. Панделките по нея затрепереха и зашумяха и на мен ми се стори, че вкъщи влязоха и заиграха хиляди полски пеперуди. Веднага тя се обърна и големите й сини очи се спряха отживени към мене. Тя отвори устата си и каза с чуден глас, като че изпя песен. Колко цветя, колко цветя! Тогава аз пристъпих, трепереш, пребрял от срам и сложих на скута и като на жертвеник всичките иглики. Тя се посипа и попада по кръчката й. Ангелинка е прие с благодарствени радостен вик. Леля Станка и Леля Дъмша се засмяха и казаха нещо одобрително, аз нищо не чух. Не можех да стоя повече от срам, повърнах се и избягах при овцете. На другия ден Леля Дъмша и Ангелинка заминаха, без да мога да ги видя още веднъж. Но дълго време след това, когато и да вървях, свирейки с цафарата си подир моето кротко стадо, гърдите ми под скъсаната овчарска абица биеше едно мъничко сърце, безкрайно влюбено. И до днес още, когато се спомня за тая мъничка Ангелинка, не мога да разбера истина ли беше това или сън. Колко е простичко любовта. А колко много душа има в нея. Всеки я изживява по-своему. И то няма възраст за тая любов. Обичаме малки, обичаме големи, обичаме цветя, птички, пчелички, животинки. И всичко това е любов. Обичайте се.